Здравейте на всички, които ме гледате. Здравейте хора, аз съм Зоряк 2000 и днес продължаваме играта Растение срещу зомбита, епизод 7. Миналия път бяхме отключили едно ново растение, то беше гъба. И да видим сега какво ще предстои в следващото ниво. Evening цеци. Значи сега ще играем през нощта. Добре. Да, хора, почваме през нощта, значи тогава сега. Така. Имаме право да използваме това растение. И то друго няма какво да използваме. Слънчогледа може ли да се използва? И почваме. Що не пускаш? Пускай. Доста малко обаче. Охо, протозомби. Не. Така, добре. Тая игра става доста странна, между другото. Така. Странна игра. Нищо. От всеки случай си слагам те слънчогледи. Верно, че не дават много слънца, защото в момента сме вечер. Но какво пък толкова? Но и дават все нещо. Така. Ето сега вече ще има повече слънца. Така. Не, това няма смисъл сега. Ето така. И сега вече мога да сложим едно грахово зърно. И хора, имаме много зомби, между другото, с вестник, което е интересно. Така. Надявам се поредицата, която качвам на растението да ви харесва много, да ви харесва. Надявам се. Ако не, само пишете в коментарите дали ви харесва. Защото аз ще качвам всичко, което у вас ви харесва. И това ниво почти го завършихме, хора. Така. Малко кофти е, като знаеш, че през вечерта слънчогледите не пускат много слънца.
Така. Ау! С тези вестници, тези зомбите, не знам как ще ги... Опа, става опасна работа. Готово, така. Не, моля да не го ядеш. Yes! Да, това ще го изядат, обаче... Хора, минахме това ниво и отключихме ново растение. Растението, което отключихме е нощна гъба. Така ще го преведеме. Да. Добре. И това става. Окей хора, аз мисля това да бъде този епизод. Аз бях Злой 2000 и ще се видим в следващия клип. Чао!